Мали, човек. Стига, че ще се откине от някъде ще се откине. Оли. Страхотно строителство, страхотно! 120 000 евро апартамент, ето го. Его. И каза ли му много, Не, продължава снима. Ела една лека демонстрация, като да ти направя на апартамент, който струва 200 000 лева. Ела си тук. Ела тук, бе. Ела, бе. Гледай, бе. Стига, бе, пич. Погледни, бе. Това струва 200 000 лева. Погледни го. Как ти се струва? Ако искаш мое на изплащане, ти го продам. Ще ти го продам на изплащане без проблем. Как ти се струва? Бе. Как се на стол? Не, как се на стол? Няма да бутна, защото сега там кабелите, дюбните там държат си, бе. Сега, ти не се слагали изобщо лепило. Кереч. Малката туба е голяма. Сега, айде това ще да го 200 000 лева апартамент. Трябва майбал луд да го купа това. Тя мъжете да го държи. Не. Няма много обаче.